Здравейте, приятели! Днес съм щастлив, че над село Черни 8 имам обучение с много готини хора и се действа се на терен, слагат си калеми. След малко ще слезне долу и другите да ги видите. Тук са направени черешки на саморасли, диви череши. Тук е баката с чая, понеже доста хора, добра организация има направена. Баката с топлия чай, вече пихме. Тук бяха почерпките, банички, приключихме с почерпките. Над село Черни 8, прекрасния Балкан. Денят по принцип лошо време, но само горе в Балкана. Тук над село Черни 8. Кипи дейност. Е, сега ще видите сладце калеми. Страшно ентусиазирани. Това е Троянски Балкан. Невероятна приказка е направо. Над Черни 8. Круши. Крушки се слагат. И най-вероятно Вилямо. Тук има хубава едра джанка, сложена на джанка. Тук има мушмулина глок. Мушмулина глок. На подобрена купулация, която обикновено показвам. Тук се работи с ябълка, там крушка. Ей сега. Тук на една ябълка, която беше като храст, почистихме, слагаме 4 калема, различни сортове, кой се фане, кой не се фане. Ще има ябълки. И така. Радост от съзидателна дейност, съзидателен процес. Стига да има желание и не само желание, работа. Работа на фона на цъфтелите дрянове. Облагородяваме